Правим си хеликоптерче. Ето виж как пристига с автомобил. Това е количката с ластично задвижване от работилница на двора. На първо място си вземем един комплект. Разпределяме детайлите. Разглеждаме кое къде трябва да бъде. Вземем си чукчето, пирончетата, които са в комплекта и започваме работа. В момента това е петия панел, който има 3 такива детайла. Това е задния панел, който е малко по-висок от предния. Да, тук стана бързо. Това слагаме таванчето. Двете стени отстрани вече са сложени. Слагаме отдолу ето това е вече почти последните щрихи. Слагаме дървените дибли, перките, избираме си тапичка. Тук също слагаме тапичката на голямата перка и нашия хеликоптер е готов за оцветяване. Не забравяйте да се забавлявате. Разгледайте сайта за още дървени играчки. Благодаря ви и чао!